При вечер дойдоха двама ангела в Содом, а Лот седеше в Содомската порта. И като ги видя, Лот стана да ги посрещне, поклони се с лице до земята и рече: Ето, господари мои, свърнете, моля, в къщата на слугата си, пренощувайте и си умийте нозете, и утре станете, да се идете по пътя. А те рекоха: Не, на улицата ще пренощуваме. Но като настояваше много, те се отбиха към него и влязоха в къщата му. И той им направи угощение и изпече безквасни хлебове и ядоха. А преди да се легнат, те, градските мъже, содомските жители, млади и стари, всичките люди от всякъде обиколиха къщата и викаха на Лота, казвайки: Къде са мъжете, които дойдоха от тебе тая нощ? Изведи ни ги, да ги познаем. А Лот излезе при тях, пред вратата, затвори вратата за себе си и рече: Моля ви се, братя мои, не правете такова нечестие. Вижте сега, имам две дъщери, които не са познали мъже. Тях да ви изведа вън. Изторете с тях каквото ви се вижда угодно. Само на тия мъже не струвайте нищо, понеже за това са влезли под покрива на стряхата ми. Но те рекоха: Махни се нататък, рекоха още. Той дойде тук самичък и прешелец, а иска още и съдия да стане. Ей, сега на тебе ще сторим по-голямо зло, отколкото на тях. И насилваха премного човека Лота и приближиха се да се разбият вратата. Но мъжете простряха ръце, дръпнаха Лота при себе си в къщи и затвориха вратата. Тоже и поразиха със слепота човеците, които бяха пред вратата на къщата, и малък, и голям, тъй, щото се умориха, като търсиха вратата. Тогава мъжете рекоха на Лота: Имаш ли тук друг някой зет, синове, дъщери, и които да е било други, що имаш в града, изведи ги из това място, защото ние ще съсипем мястото, понеже силен стана викът им пред Господа, и Господ не изпрати да го съсипем. И тъй Лот излезе и говори на зетовете си, които щяха да водят дъщерите му, и рече: Станете, излезте из това място, защото Господ ще съсипе града. Но на зетевото ми се видя, че той се шегува. Когато се зазори, ангелите настояваха при Лота, казвайки: Стани, вземи жена си и двете си дъщери, които са тук, за да не погинеш всред наказанието на този град. Но той се бавеше. Затова мъжете хванаха за ръка него, жена му и двете му дъщери, изведаха го и поставиха го вън от града, понеже Господ го пожали. И като ги изведоха навън, рече единия на Лота: Бягай за живота си, да не погледнеш назад, нито да се спреш някъде, в цялата тая равнина. Бягай на планината, за да не погинеш. И Лот им рече: Ах, Господи, не така! Ето, слугата ти придоби твоето благоволение и с опазването на живота ми ти правиш още по-голяма милостта, която си показал към мене, но аз не мога да побягна на планината, да не би да ме постигне злото и да умра. Гледай, моля, той е град, е близо, за да прибягна там, и малък е, нека побягна там. Не е ли малък града? И така животът ми ще се опази. Той му каза: Ето, слушам те и за това нещо, че няма да разоря града, за който ти говори. Бързай, бягай там, защото аз не мога да сторя нищо, доде ти не стигнеш там. Затова този град се наименова Сигор. Слънцето изгряваше на земята, когато Лот влезе в Сигор. Тогава Господ изля върху Содом и Гомор сяра и огън от Господа от небето. Той разори тия градове и цялата равнина, всичките жители на градовете и земните растения. Но жена му след него погледна назад и стана стълб от сол. Сутринта Авраам подрани на мястото, дето беше стоял пред Господа,
Погледна към Содом и Гомор и към цялата земя на равнината. И ето, видя, че дим, като дим от пещ, се изтигаше от земята. И тъй, когато Бог разоряваше градовете на тая равнина, Бог си спомни за Аврама и изпрати Лота. И сред разорението, когато разори градовете, дето живееше Лот. А Лот излезе от Сикор и живееше в планината. И с него двете му дъщери, понеже се боеше да остане в Сикор. Затова живееше в една пещера, той и двете му дъщери. Тогава по-старата рече на по-младата: «Баща ни е стар и няма мъж на земята да влезе при нас, според обичая на цялата земя. Ела, да опоим баща си с вино и да приспим с него, за да запазим потомството от баща си». И тъй, оная нощ опоиха баща си с вино, и по-старата влезе да преспа с баща си, и той не усети нито кога легна тя, нито кога влезе. На другия ден по-старата рече на по-младата: «Виж, миналата нощ аз преспах с баща си, да го опоим с вино и тая нощ, да влез ти и приспи с него, за да запазим потомството от баща си». И тъй, и оная нощ поиха баща си с вино, и по-младата влезе да преспа с него, и той не усети нито кога легна тя, нито кога стана. Така и двете Лотови дъщери зачнаха от баща си. И по-старата роди син и го наименува Моав. Той е и до ден отец на моавците. Роди и по-младата син и го наименува Бенами. Той е и до ден днес отецът на амонците.